Защото ако да съм направила 4 метра дърворезба двустранна, най-удовлетворена бях, когато направих няколко каналчета на една дъска за поилка на пчелички. Те могат да се направят и на машина. Обаче той човек, пчелар един беше дошъл и ми донесе аз да му ги направя. Викам, ви добре. И защото той ми разказа ми, когато пролетно време, много силно има слънце, обаче все още не е дошло лятото, не е топло по принцип. И като се напечат кошерите, те се заблуждават се пчеличките, че вече е топло. И те излизат, макар да има сняг още. И отиват да търсят вода, първото, което правят е след зимата, да отиват да търсят вода. И ако наблизо има река, те отиват там. Обаче от студената вода те не могат да се върнат. Значи той не ми каза, че умират, обаче той ми каза, че не могат да се върнат. Предполагам, че умират. Тогава, когато му направих тия поилки, бях най-доволна, че съм направила нещо с ръцете си. Ако ви казах, толкова много резба съм направила, викам, всеки може да мине без нея, нали? Обаче е това, че тия поилки, като няма да умрат пчеличките, значи е най-голяма помощ. Да. Аз в Тетевен съм учила занаята. И в Торян дойдох и заживях тук. В музея веднага имах работа. Работех с децата. Триъгълничетата. Ще почваме да те мъчим. Аз най-трудно тях научих едно време. Забележи длетото. Кое е от към тебе? Това е фазата и тя е навън. И много важен наклона, под който държиш самото длето. Няма да излизаш извън линиите. Проучваш на къде върват влакната, където свършва едното триъгълниче, там ще почне другото. Важно е да обучиш този наклон, защото когато са много дълбоки, не могат да се чистят. Дори когато отнемаш, към фигурката остава винаги тая гладката страна. Фазата винаги навън. Така, и тук пак е навън. От към фигурата остава само тая страна. Гладката. С дясната ли ръка работи по принцип? Така. Добре. Пак ръбчето така. Виждаш ли, когато точно си ги засякал, виж как изпадаха триъгълничетата. Точа ги по стара технология, както ми е показал майстора от Тетевен. Иван Емануилов. На по-едрия първо се отнема малко по-грубо и по-бързо. Сега вече се прехвърляме само на под ситния камък. Тук само се заглажда. Държи се тотално право и лепка цялото. Някой път до пълна тъмнина стоя и точа. Въобще не разбирам, че вече времето се стъмнило навън. Да. Има един момент при вечер. Преди да се свечери някакво такова, дали дето се виждат линиите по-такива, защото вече по-сянка става. И така линиите, като погледнеш работата, ловиш линиите, къде си се объркал, не си обърнал внимание. И тогава най-добро време да си ги изчиствам линиите. Защото само на естествена светлина работя. И като идва само от една страна и тя е много лека вече, то няма тая пряка силна светлина и се хваща линията. Така тя резбата е сянка, линии. Така като ги изчистваш, правиш ги точно тогава. Ето го. Свети Йоан Рилски. Пещеричката му. Да.
Той ми е много на сърцето. За мен беше много важно да предам това, какво аз отношение имам към него. Значи, и ако аз го постигна и ако мога да покажа моя поклон пред него, това означава, че един друг човек, който има също такова отношение и чувство, и той ще го почувства, защото ще му каже същото. Нали? Моето сърце ще каже същото на неговото. И той ще разбере същото нещо, което аз съм искала да покажа и да вложа на този труд. Без вярата смисъла на иконата остава неразкрит, така че всеки, който гледа иконата, той няма да проникне в нейната същност и нейното съдържание, ако той самия не е вярващ човек, защото някои неща не се виждат с тези очи, които имаме физическите, а се четат с нашите други сетива и най-вече когато сърцето ни е отворено за тези неща. Имаме частица от Бога, ама частица от Бога има всеки, това е най-важно и съвестта, нали, така се идентифицира и така е, за да можем да го разберем какво е, за да го чуваме. Някои не си чуват съвестта, някои пък прекалено чувствителни пък в някои случаи. Ама ние всички, докато се изправим до там и ако изобщо не се отдаде в живота да стигнем до правата пътека, нали? До тогава всички сме така на зигзаг около нея, покрай нея, пресичаме я и се мъчим общо взето. Лично за моя живота ми всичко останало, което правя, което имам сили да направя и е добро за другите, да я помогна. Това е. Със Свети Никола какво ми е свързано? Това място е за всички е някакво много ценно. Идват хора, които са като дечица водени тук и сега те идват да доведат собствените си деца. И то отдалече, не от тук. Някога гледам стенописта тук Свети Николай, където е изрисуван чудотворец и колко хубаво така благославие и някакъв много ведър вид има. Сякаш, че така посреща всички, които са събрали така ентусиазъм да се качат догоре. Той Бог праща тези хора, тези, които могат да бъдат, един ден да станат, нали, свети хора, ама заради това да помагат на другите, да живеят сред тях. Всеки само за себе си това не става, нали? Христос казва. Каквото и казва да сте направили добро за най-малкия от братята си, направили сте го за мене. Всички сме пълни с пороци, нали? Важното е да станеш по-качествен човек. Това ти е живота, не е друго.